Пожелаваме ви здрава и успешна учебна година! Бъдете първострави, следвайте мечтите си, избирайте правилното решение за вас, а това сърцето ще ви го подскаже. И така, пожелавам на всички успех от тук и напред! It's about to get crazy. Клас на честото 8 март. Знам, че последните 5 години не бяха никак лесни за вас. Благодарим ви, че ни приехте като ваши деца и че винаги можеше да разчитаме на вас. Да сте жива и здрава, благодаря за безкрайното ви търпение. Много се радваме, че точно с вас поделяме най-съкровените ни последни години в това училище. Много ви обичаме, дори понякога да ни се карахте малко. Вие сте не само наш учител, но и наш приятел и наставник. И накрая, но не на последно място. Чакаме ви в план! It's about to get crazy. It's about to go crazy. It's about to get crazy. It's gonna be loud. И с това ще каним господин Здравчев. Непокорни, смели, пълни с идеи, вечно закъсняващи, понякога спящи, но винаги ентусиазирани, любопитни и готови да се справим с всяко предизвикателство. Значи много хубаво са еде в солото това ще бъде. Упомни цели Софи от всякъде. 20 години ще сме милионери. Патрони! Патрони! Всичко е тук. На добър час, бъдете здрави и купонясвайте до сутринта, ние ще бъдем с вас. Get it.
it off my chest. I've been on a quest, I ain't trying to flex. Dreams in my head, dynasty on my mind. Got that bulletproof thread and the contract sign. I got that thirst for the power game, yeah. Black tie with a switchblade, yeah. Royal blood with a royal name, yeah. Boom, boom, I'm a renegade. Boom, boom, I'm a renegade. Boom, boom, I'm a renegade. You ain't seen nothing like this. Boom, boom, I'm a renegade. You ain't seen nothing like this yet. Мили момичета и момчета, днес на вашия празничен ден искам да ви пожелая преди всичко да сте живи и здрави. Следвайте мечтите си с младежка упоритост. Преодолявайте трудностите с търпение. Учете и се забавлявайте. Уважавайте родителите си, те винаги ще бъдат у вас. Не забравяйте приятелите, винаги ще оставите в моето сърце. Пожелавам ви на добър час и успех и много ви обичам. От името на целия клас искам да ви благодаря, че още от първия ден, в който ни станахме ваш клас, вие ни приехте. Винаги ни давахте най-добрите съвети и ни насърчавахте да бъдем по-смирени. Обичаме ви!